Здравейте! Ето ни няколко часа по-късно. Така в първото включване, както се казва. Ви разказах малко повече за комбучата, за това как се прави чая. Ето го вече и направен чая. Отношението, както казахме, е на 1 литър вода, 2 грама чай и 100 грама захар. Като разбира се, с тази оговорка, че човек може да експериментира с по-малко захар, с различни видови чайове, зелен, черен, може да прави комбинации от чайове, които се намират по нашите поляни, така да се каже. Та чая вече е тук, той е изстинал на температура стайна 22-3 градуса. И това, което трябва да направим сега, е да го прецедим и да го налеем в този буркан. Пак казвам, 3 литра са до тук. Ние трябва да напълним някъде до тук като количество, за да може, слагайки 10% от тези 2 литра и половина, като стартерна течност, да може да се напълни до най-широката част. Като идеята е, може да разбира се и догоре, но идеята е, че колкото е по-голяма гъбата, толкова по-голямо е съприкосновението между течността и между гъбата. Друго, което казахме е, че трябва да се използва пластмасова цетка. В тази част на производството на комбуча тя не е задължителна, но в последствие, когато прецеждаме от готовата комбуча и слагаме в бутилките, то тогава задължително трябва да се използва цетка пластмасова, за да няма съприкосновение между напитката и метални части, елементи или както са там, където метал. Така, наливаме, прецеждаме. Температурата казахме 20 и няколко градуса, 1-2 градуса стайна температура. Така. Ето виждате докъде го слагаме. Ето и самата гъба, която представлява това. Прилича малко на палачинка. Бяла, желеподобен килим от полезни бактерии и дрожди. Слагаме вътре, внимателно. Тя може да плува на повърхността. По този начин в процеса на отлежаване може да потъне на дъното. Това не бива да ви притеснява. И един и другия случай тя се свърши своята работа. Слагаме 10% стара комбуча от предишното производство, която да бъде като закваска в новото. Горе-долу виждате, че до ръба на широката част на буркана. Бихме могли всъщност още малко да добавим. Така. За да се използва максимално капацитета на съда. Така, от тук нататък много важно условие и задължително е самия буркан да се покрие с дишаща материя. Дали това ще бъде салфетка, както в случая аз използвам за еднократна употреба, дали ще бъде някаква кърпа от пореста материя, тензух или нещо такова. Просто няма никакво значение. Важно е да се покрие по този начин отвора на съда, защото не трябва да има никакво съприкосновение, трябва да се предпази самия чай от насекоми, които могат да пренесат зараза, да заразят чая. Факт е, че комбуча се само лекува, т.е. ниското pH или това, че е така по-кисела на вкус, не позволява да се развиват такива микроорганизми, мухъл и тем подобни. Наличието на тя някои определят като напитка, която е трудна сама за себе си да се зарази, точно поради тая причина. На мен лично ми се е случвало един път. В такива случаи, ако и при вас се получи, трябва задължително да се изхвърли както гъбата, така и самата напитка. Това не става за пиене, то е опасно за здравето.
Така че при домашни условия е възможно да се получи, макар и рядко, и в такива случаи то трябва да се изхвърли. Така, по този начин направено вече ние сме готови да оставим гъбата да отлежава, да си почива, да работи, да ферментира. Самата гъба не обича слънцето, ето защо трябва да се остави на място, където няма пряка слънчева светлина. Температурата пак е нормална, стана температура 20 до 26-7 градуса. И не обича да бъде разхождана. Това не е домашен любимец, така че няма нужда да го местите напред-назад. Моето място за такава работа ето тук, където всъщност след 5-6 дена ще сваля и ще пробваме вече дали е на вкус готова за бутилиране. Как я определяме? Трябва да вече да има леко кисела жилка в себе си. Може да оставите по-кисела да бъде, може да оставите и по-сладка да бъде, зависи от вашите вкусови предпочитания. Между другото, лично аз си правя и оцет. Как се прави? По същия начин, както видяхте, само че оставяте, няма 4-5 месеца, чая да седи в гъбата и така става един прекрасен оцет, полезен и естествен, а не такива, каквито купуваме по магазините. Понеже виждам този буркан тук, това са ми всъщност гъбите, които всяка една гъба при всеки един процес прави така наречената гъба бебе. Тя образува нова такава гъба и тогава аз ги отделям в един такъв буркан, за да имам, да давам на приятели, тези, които искат, или пък когато правя повече буркани и повече съдове с комбуча. Това е за сега. Ще се видим след няколко дена, когато вече комбучата ще бъде готова за бутилиране. Да ви покажа самия процес. Сами виждате, че няма нищо сложно до момента и просто и самото бутилиране в последствие, едно прецеждане, слагане в бутилки. Аз лично използвам бутилки от Kombucha Life, защото са кафевите, предпазват от UV лъчи. Отделно от това са и доста твърда материя и ако има газировка, не позволява, ако има силна газировка, тя винаги има газировка, защото е естествено газирана, но ако има силна газировка, не позволява бутилката да се деформира, плюс това са удобни и за хладилник, малки са и са приятни. Това е за сега, пак казвам, ще се видим след няколко дена. Нещо, което трябваше да направим е да надпишем самия буркан, за да не се чуете на коя дата. Днеска е дата 28. 12. Слагаме една лепка на буркана и от тук нататък ние знаем горе-долу колко дена този буркан кога е заложен, броим дните и виждаме, че кога трябва да започне да се пробва. Обикновено това е между 6 и 7 ден трябва да почне да се пробва, за да не стане така на 6 и 7 ден да се разочаровате, че е станала твърде кисела и вече става трудно за пиене. Това е от мен. До скоро!